Здравейте хора, аз съм Грексата и днес, както виждате, се намираме в Minecraft в The Friends Group. Малко не съм играл, защото нямах възможност да играя заради училище. Ще се пробвам да качвам абсолютно всяка седмица епизоди, за да вие не можете да ги гледате, ако желаете, нали? Така, ето сега, ето я нашата къща, понеже не съм играл доста време, да видим какво е направил Боби. Ти къв си, бе? Лази, какво правиш, бе? Знам само тук малко диня си взимам. Ага, добре. Така. Ето го Боби. Боби, за сами. Откъде си целият фул даймонд, бе? Да, стига. Откъде си целият фул даймонд? Копаене, тежък труд. Къде ходиш да копаеш? В мините, къде? При Ворда. Общо взето, за сами. Мерси. Леко си ги използвам, но мерси. За мене, Супер. Благодаря ти. Лазар, какво ни съди дините? Да, но мерси, Боби, брат. Да, малко работа тук, аз съм роб. Така хора, ако се чуете какви са тези диаманти, това са ни общите диаманти с Боби. Той е попал, направил си брони и е направил дори подарък на мен с използваните брони, но това е проблем. Така, Боби, заповядай диамантите, служи ги където искаш. Мерси за кирката и за бронята. Лази, ти също да си влиза от доста време, не сме играли заедно. Да, тебе ти няма много време. Гледам диамантен меч. Заради училище. Гледам диамантен меч. Да, и кирка. Браво. И ти която е малко по-използвана, но нищо. Откъде ги открадна тези диаманти? Кои диаманти, бе? За кирката. Копай ги. Типа само стрели си на копа. Пичове, имам една идея. Искате ли в този епизод да направим пранк на Жоро? Айде. Да, съм за. Аз съм Така, Ма той Жоро е беден на куче, брат. Не говорим с нещата. някъде. Направим нещо вътре в къщата. Мислете. Имам идея. Каква? Вече му съсипахме Каква? единия вилиджър. Нищо, просто като влезеш има една хубава гледка пред къщата. Ма да ще прави средни пръсти. Да. Тофо. Интересно. Ти звуци направи. Окей. Какво друго ще го направим, бе? Не знам, мислете. Няма да е свързано да му крадем някакви неща, това е тъп. Не. Ой, фак. Лазаре! Скивайте го това, ендърмена, вижте. Не го убивай, бе. Ще му да мукне. Ако издаде още един звук, ще се видя. Не, остави го. Само да си Остави дава още го, един звук. не губи. Издаде звук. Човека я доста не. Просто изпри звука, бе, остави го, Джо ще Не, го... трябва би звук, снимам. Ще го убия. Айде. Не, защо го уби? Така, сега. Са вилиджера е самото. Да, няма. Миля вилиджер, чакай аз малко компания. Значи, имам една идея. Не, нямам идея. Мислете. Представете го храните, бе.
Сега е тук го запомням. Има скочи купан. Чакай. Бой, я пиши на български, е. Чакай. Какво искаш да напишем? Стана акцидент. Стана инцидент малко. Стана акцидент. Чакай. На английски искаш, бе? Не, на български. Това ще Стана искаш инцидент. акцидент. Това е малко така. Аз имам Iron Pickaxe някъде. Да, мой. Дай ми. Сила си. Стана инцидент. На следващата какво да пише на втората табела? Искай. Ивчо се изпусна върху къщата ти. Какво? Ивчо се наака. Не, няма това да пишем. Шегувам се, шегувам се. Шегувам се. Ивче. Ивчо се изпусна върху къщата ти. Моля те. Моля те, напиши Ивчо се изпусна върху къщата ти. Ой, Ивчо, полява ли те? Ивчо на задната седалка, където знаеш. Ето го малки Ивчо пак. Напиши няма да Ивчо разбере от сега, задната да. седалка. Направи, се изпусна върху къщата ти. Браво, пичове, направихме пранка. И отвътре е запълнено, и отвънка, и отгоре на пух. И сега, пичове, ви предлагам да изчистиме вилич къщи леко. Малко. Вие знаете ли, че къща в момента стана по-хубава? Пичове, искате ли да изчистиме тези двете вилич къщи, че да стане Ти по-къщи? си взял някакви инструменти, че няма Да, нищо. и аз вземи си инструменти, вземи си кирка и лопата. Еми хора, това беше от епизода. Надявам се да ви е харесал. И ако е така, можете да пръснете лайк бутона и до следващия път.